Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Николай Нероев, предприемач и изпълнителен директор на RoboBiz. RoboBiz е компания тип SaaS, Software as a Service, дава опции свързани с електронна търговия и такъв тип бизнес. Ще говорим за изкуствения интелект и електронната търговия и на къде изобщо се движи процеса в този вид бизнеси. Здравейте, Николай, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Благодаря, че сте в студиото. Аз разглеждах вашия сайт, нали, звучи много интересно за човек, който се е занимавал с електронна търговия, да види, нали, колко много процеси са така вкарани в изпълнение от изкуствен интелект, а не от жив човек, който да седи и да върши в повечето случаи досадни и непродуктивни неща. Това от една страна. От друга страна видях, че имате и награда в Германия за най-добра иновативна. Да, за иновации. За иновации. Къде се намираме в така, историческото развитие на електронната търговия? Имаше много голям бум по време на пандемията, сега като че ли има леко, нали, айде да кажем, застой, не толкова бърз ръст, наколкото бяхме свикнали да виждаме последните 3 години. Ами в момента се намираме в разгара на електронната търговия, макар че изглежда, че има застой. Все пак най-доброто средство за покупка, да бъдем при клиента в джоба му на всеки телефон, е най-доброто място за предлагане на вашите стоки и услуги, защото вече хората са заети, разходите им са големи във време и е по-лесно да натисне 2 копчета и срещу минимална сума да получи или безплатно доставката си. Така че тепърва това нещо ще се разви. Аз ще цитирам нещо, което 1999 година ми направи впечатление. Бил Гейтс беше казал 1999, когато интернет беше в зародиса си и Google горе-долу го нямаше, беше казал в бъдеще, че има 2 бизнеса. Те, които са в електронния бизнес и те, деца са извън бизнеса. Към днешна дата горе-долу почваме да отиваме. И аз много го слушам Бил Гейтс. Въпреки чиповете, ваксините и всичките неща, той е човек, който знае какво казва определено. Но визионер, 20-30 години. 10-12 години той каза, телевизията и интернет ще се слеят в едно нещо. И горе-долу вече това е факт. Видели сме го. Сега знаете ли какво казва? Най-новото нещо е битката за електронния асистент във връзка с изкуствения интелект, който владее, казва Гейтс, електронния, персоналния асистент, той ще владее всичко. Точно така. Това са Siri и Alexa, само че новото поколение, кой ще се наложи и кой ще доминира. ChatGPT и така нататък. Така. Те Microsoft не случайно там наляха парите. Всички в OpenAI. Абсолютно. Това вие бъдещето. Как използвате вие изкуствен интелект в електронната търговия? Какво прави точно RoboBiz? Ами, ние го използваме, за да облегчиме труда на хората, защото по статистика 90% от влизащите на пазара за първата година в електронната търговия фалират. Това е европейската статистика. Малък, среден и голям бизнес фалират. И всъщност вътре има един така наречен hidden cost при влизането на електронната търговия. Тоест не е проблема да си купиш сайт. Кой е скрития разход? Скрития разход е поддръжката на магазина, която в първия момент изглежда, че е лесна, но ако имате 10 продукта, може да си ги правите вие. Ако имате обаче 10 000 продукта с по 10 комбинации на тях с различни цени, това е невъзможно. Човек един да го прави като поддръжка, защото трябва да са ви актуални цените, количествата, наличностите, трябва да се качат картинки, описания, характеристики, метатагове. Т.е. съдържанието в магазина, то е живо. В момента дори е наложен модела на дропшипинг, който спестява складовите разходи и помещения и така нататък. Т.е. вие, ако знаете вашия доставчик, че го има на склад, може да го изпратите директно от него и да спестите. Аз го продавам, не се занимавам с логистиката. Печелите директно разликата.
което ако вие се занимавате с логистиката и с съхраняването на стоката, са ви допълнителни разходи. По-добре да вземете по-малко, чиста печалба. Основно логистиката е това, което може да те убие, ако правиш електронен магазин. И поддръжката. Давам няколко примера, за да ме разберете. На ръка човек, ако качва в един електронен магазин продукти, е между 50 и 200 на ден. Ако си представите, че имате 10 доставчика с по 20 000 артикула и те вътре се сменят непрекъснато. Няма ги качите никога. Просто е невъзможно. Да. Ние какво сме направили? Ние този процес сме му намалили цената до минимална цена, защото използваме изкуствен интелект да го прави. Какво прави? Той се закача за всички ваши доставчици, почва да ги сканира през определено време, събира информацията в себе си и прави статистически анализ какво беше предишното състояние на нашия доставчик и какво е сегашното състояние. След което почва да взима решение самосиндикално, в зависимост как сме го обучили, какво да прави. Тоест, той сканира и казва, вчера те нямаха кои с продукти, значи са нови. Нови 200 продукта има. И почва да взима решения за тях, да им намери. Тоест той сканира на ежедневна база този бот. Може да го прави. Не знам дали е правилно да го наричам бот. Ами не е бот, защото част от него е бот, но то може да е с XML, може да е с друг канал, може да е с Excel, така че не е само бот. Нали? Това е част просто от робота. Той сканира на колкото време ви е необходимо да опресня информацията. Ако трябва на 5 минути, ще сканираме на 5 минути. Но ако стоките са бавно оборотни, да кажем лаптопи, те няма нужда на 5 минути да ги сканираме, да им товарим системата на колегите и прави анализ между вчера и днес. Ако той се е сменил цените, както се случваше сега с войната в Украйна, расте всичко, цените се сменят постоянно, ние трябва да сменим цените, защото ще загубим много средства. Той открива разликите, взима решение, тези продукти са за смяна на цените. Тези вече ги няма, т.е. не мога да ги продам, трябва да ги махна от магазина. Тези са нови, трябва да им намеря картинки, характеристики, описание. Ако са на чужд език, трябва да ги преведа на български и така нататък. А вашия тул директно бърка, вади всичко необходимо, и го качва, прави. Форматира, подрежда. Променя, подрежда, преподрежда и разпределя не само да мести информацията, а той може да обработва по средата. Може да прави различни ценови листи, в зависимост от формулата на офериране, което искате. Може да експортира данните към много канали. Да кажем, може да ги изпраща към вашия магазин, към B2B платформата ви, към 5-6 партньора и към EMAG, да кажем, или към Amazon, зависи през кой канал продават. Може да направи различни видове бъндали. Тоест в EMAG казваме, продаваме 100 продукта, в нашия магазин всичко, на колегата само спортни стоки. Естествено, ще ги направи на различни цени, защото казваш за EMAG, тук имам комисионна, ще сложим по-високи цени. В моя магазин крайно продажни, на колегата с отстъпка. И то автоматично ги прави всички тия процеси. Кое е облегчението? Давам пример, имаме клиент, който има 10 000 артикула, но има 7 ценови нива на отстъпки. Зависимост какъв е този, който купува от него. И тези ценови нива, 10 000 по 7, всеки продукт, за да наредим отстъпката, има 70 000 операции. Ние с изкуствен интелект ги правим за около 6 минути, всички тези транзакции. Ако ги правим на ръка, просто е мисията невъзможна. И тук по този начин успяваме да акумулираме по-голяма изчислителна мощ на биг дейтата, която се получава. И по този начин оптимизираме човешкия труд. А следи ли поведение на потребителя? Така, ще стигна и до там. Следи доста неща. Можеш ли да таргетираш? Имаме няколко неща, които правиме с него. Едното е така наречения Product Recognition. Успяваме, когато дойде на електронния магазин потребителя, ние да засечем откъде идва. Да кажем, идва от Facebook и е кликнал Adidas минус 70%. След което той почва да се обучава. И не ви дава първа страница на електронния магазин, ами ви прави бъндъл от продукти спрямо това, което той е взел решение да ви харесва на вас. Той знае, че вие харесвате Adidas, ще ви предложи
други стоки от Adidas. Плюс вижда, че вие харесвате намаление с 70% и ще покаже аналогични стоки. Това ли наградиха германците? Те наградиха цялостното решение, защото проблема с номенклатурите, който е отзаде, все още не е решен. Ще дам само пример. В света, за да се изравнят номенклатурите от старта на производителя до крайния клиент, да са с един и същи номер, е създадена наднационална организация, нарича се GS1. Там са инвестирани 7 милиарда, за да подредят номенклатурите. Нали? Вече работят 10 години и са успяли само в фармацията. Тоест, този голям качамак, този номер и другия и така нататък, който или на ръка решаваш, или автоматизирано, но още никой не го беше решил. Това е едното, защото Product Recognition има. Нали, преди мен е измислен и преди нас е направен, но като цялостно решение нали, няма. Ние работим с GS1 в България и успяхме заедно с тях да... Това е тая единна номенклатура, точно за която така, говорите. тази организация, която създава единна номенклатура на стоките. Да. За да може, като ти дам една стока, тя да е същата, нали, през 10 прекупвача. Но в момента всеки в ERP-то си е сложил различен номер и по веригата всички имат проблем тази стока да я проследим. Защото идеята е от който е произведена стоката до крайния клиент да може да бъде проследена стока. Това може да стане само с такъв идентификатор. Да, но към момента само фармацията е успяла нали, да се справи, а всички останали сектори имат този огромен проблем. Ние предложихме решение, което решава този проблем без единен класификатор. При нас може да четем различни номера, изкуствен интелект да ги разпознава и да ги праща да вижда, че се отнася за едно и също нещо. Точно така. Това нещо още никой не го беше решавал. Те бяха доста изумени, въобще като цялостно решение, защото ние по този начин успяваме да съкратим труда. Тук е много скъпо и ще ви кажа що. Идва клиент преди година и нещо и работим у сайта, 45 000 артикула и вика, бе, ще фалирам. Викам, що бе? 200 поръчки, вика, правя на ден, 110 върнати. Що? Защото ги няма при доставчика, той стоят при него. Цената е сменена, той при него има друга цена, нали, защото ги е правил на ръка. И вика, аз цял ден, кой ми плати с карта, трябва да правя банково плащане, да му върна парите, нали, като си е платил или отказвам и 110 пъти, отказана ви е поръчката, нали, вместо да има бизнес, ние имаме работа. Това е кошмарно. Да. Ситуация в електронната търговия. Пуснахме нашия изкуствен интелект и какво се случи? Той имаше нали, 2 души, които правиха това нещо. Ние ги прехвърлихме в маркетинга, нещо хубаво. Нали, ние, където сме работили, всеки ще махнем хората, ние напротив ще ги направим по-ефективни и ще дам пример нали, след малко. Няма да ни изяде главите, изкуствения интелект. Напротив, ще направи по-ефективни хората, те ще взимат по-хубави заплати. Ще дам много примери. С изкуствен интелект ние успяхме, тези 2 души не можеха да се справят с тази работа, с 45 000 артикула. Ние успяхме да намалим поръчките от 110 върнати на ден до 2, което направи бизнеса доста печелив, още 110 поръчки на ден, успяха да се реализират и печалбата стана доста добра. Естествено, тия 2 души станаха нали, преквалифицирани в маркетинговата част и реално ние можехме да използваме тяхния капацитет, вместо да правят копи-пейст и то не е ефективно, да ги направим по-ефективни, да са добри за бизнес. Като увеличихме печалбата и повишихме ефективността. Вие как стигнахте до тук? Какъв ви е бекграунд? Може ли да ни разкажете малко? Мога, да. Аз се занимавам с програмиране от 86-та година. Почнал съм на правец 8, като излезнаха първите. Каратеката играхте ли? Кой не е играл? По-младите сигурно не са. По-младите не знаят какво говорим изобщо. След това съм завършил техникум по електроника в Кърджали, където направих 97-ма първи електронен дневник на училищата на Basic и на база данни Fox Pro. Тогава това имаше. Всички ми се смяха. Аз бях казал, този хартиен тефтер не му е мястото тук. Преди няколко години всички училища минаха на електронни дневници. Да. Та смея и аз като Бил Гейтс да се похваля, че съм направил нещо. Но естествено на 18 години нали, не си почнал бизнес, не знаеш какво си е измислил. А до електронната търговия как стигна?
Ами електронната търговия, ние правихме доста видове Това е приложения. SaaS, вашето. Не, нашето е RAS. Само да отворя една скоба. Мисля, че е интересно за зрителите. Как се казва? Робот е със сервис. Робот е със сервис. Защо? И каква е разликата? Мисля, че е доста интересно за всички. SaaS е като Microsoft 356. Наемате си една програма, която те ви я дадат да работи, но вие трябва да си изготвяте документите. Робот е със сервис е малко една крачка по-напреди. Идвате и казвате, аз искам да си взема вашия продукт, но ние ви даваме освен софтуера, с който извършваме дейността изкуствения интелект, ви даваме и готовата продукция. Тоест едно да кажете, аз сега ще се наемам Office 356, ама ние ще ви дадем един дед ви пише документи и вие ще взимате всичко на готово, каквото си поръчате. Тоест, вие получавате крайния резултат от работата, а няма нужда да разучавате програми, да инвестирате в обучение и така нататък. Как върви този бизнес? Имате офиси в UK и в Германия. Как са нещата там? Ами доста добре Харесват продукта? Харесват го, има голям интерес към него. Оказва се, че реално те нямат подобен тип решения. Имат два вида решения. Enterprise, където са зверски парите в инвестиции, имат минимални, които са за малък бизнес. Тоест, този тип цялостни решения доста има голяма дупка. С 95% от клиентите, с които почнем да работим, тяхните доставчици казват, ние не сме готови за дропшипинг, ние не сме готови, сега правим нова платформа, нов сайт. Вие казвате, чакай. Ние въобще не се занимаваме. Казвам им, добър ден, искате ли да продавате, да ви продаваме стоката, нашия клиент? Той казва, да. Може ли да подпишем един договор на какви отстъпки? И той казва, да, ама не мога да ви дам информация. Ние му казваме, не, ние ще си я вземеме. И оттам нататък включваме изкуствен интелект, взимаме, почваме да продаваме, поръчваме и той идва и казва, вие не искахте нищо от мене, не ми пречите, а пък продавате моята стока. Как става това нещо? И вече, ние по този начин придобиваме доста клиенти. Скоростта е доста голяма. Изкуствен интелект може да смени 5000 цени за 47 секунди, което само откриете разликите. Ама сам ли решава как да ценообразува? Ами той се обучава. Каквото обучиме от собственика каже, това е формулата. Давам пример. Имаме клиент, който купува стоката от Унгария в форинти и продаваме в България в лева. Имаме курсова разлика. Ето, през цялото време роботът трябва да проверява какъв е обменния курс, да прекалкулира. Точно така. И това, ако се прави на ръка, е невъзможно. Така че това е голямата благинка, че той по курса, ама там го взимаш без ДДС. Тук трябва да му начислиш ДДС, трябва да си сложиш печалба, защото го взимаш... Това човек, ако го прави, шанса да обърка нещо абсолютно, 90%. Абсолютно. И всъщност тук един път имаме качество, втори път бързина и трети път репортинга, за който е най-интересен. Робота при всяка операция рапортува в системата, казва в толкова часа, толкова милисекунди, на този продукт му смених цената. Смених му описанието, преведах го и му сложих картинка. И какво превежда от унгарски на български? Да, без никакъв проблем. Услугата откъде е взета? Това Google ли? Ние сме разработили сме екстеншън. Първо минаваме през преводите на Google и на Microsoft, двете платформи, за първичната обработка и след това тунинговаме превода с различни фрази и думи, за да се изчисти. Защото проблема при автоматичния транслейт е, ако дойдат технически термини, те ги превеждат лошо. Примерно шибарен кран, няма да ви кажа терминологията, какво излиза и това трябва да се преправи. Когато. Тук сме правили за Schneider преводи на около 65 000 артикула и се прави доста добре с надстройката, изчисти много добре преводите и си представете 65 000 по една страница, да кажем са, те са много повече. Колкото е тарифата на преводач, по-добре не почвайте бизнеса. Всъщност, за това говоря винаги, че е много важно на каква цена ние успяваме да сме в електронната търговия. Защото ако имате много пари, няма значение цената.
О, не, колкото повече пари имаш, толкова по-голямо значение придобива цената. Това са мои наблюдения. Ще ви кажа, аз, понеже статистиката европейската казва, че за Enterprise, т.е. на невисокия клас, влизането в електронната търговия ви трябват 1 200 000 евро. Аз се смях в началото. Това нещо го видях тук в България. Надминаха тази цифра за една година с проект на 3 езика, румънски, български и гръцки, 6 магазина, успяха да похарчат 1,5 милиона и ни тръгна. Ние за 20 дена успяхме да направим 6 сайта на много по-малка цена, естествено, за 20 дена. Свършихме нещата. Така че тук е много важно това да бъде оптимиран глупавия труд, защото копи-пейст не е развиващ труд за индивидът. Аз, ако ме карате цял ден да правя копи-пейст, подавам оставка и съм в пенсия. Така е. Така че тук машините могат да са ни много полезни. Другите неща, които са, дед ви казах за Product Recognition, вие как може да следите какво харесва клиент? Никога. А изкуственият интелект получава ивент, какво харесва, обучава се, предлага му неговата стока. Как гледа данните, какви артикули разглежда клиента? Точно така. При всеки клик той се самообучава и следващото view, което той получава, е на база какво е кликал и гледал. Естествено, той прави сходни продукти, автоматично взима решението. И по този начин, ако аз в един сайт като eMAG влеза вътре и си търся гуми, няма ми предлага дамски гащи. Ще им предложи гуми, ще им предложи масла, ще им предложи акумулатор, защото вижда, че в тая насока съм влезал. Мастодонтите като Амазон и Алибаба го имат това нещо, като естествено после да прихваща, забравихте си количката, може би едиква си специална оферта, ще получите пуш нотификации, SMS-че, имейлче. Това нещо, ако го правим на ръка, ние няма как да изчислиме данните, така че тук просто изкуственият интелект отново ни дава една голяма полза и повишава 42% успеваемостта на покупката. Тоест, ако имаме трафик Хикс, в нормалното е 1 към 10, от 10, дели са на 10, трафик, изоставени колички и покупка, всичко се дели на по 10, статистиката. Тук успяваме изоставените колички да ги намалим на половина. 50% увеличение, което пак също дава голяма успеваемост. Така е. И има още едно последно нещо, ето в момента така експериментираме. Опитваме се да направим всички данни да събираме от каналите за реклама, Google Ads, Facebook, Instagram. Събираме всички данни като посещения от всичките канали и се опитваме да направим Data Science анализ на 5 нива. Кой бъндъл от продукти е най-добър за коя таргет група да бъде изпратена в определения канал за реклама, където успяхме да намалим бюджета 50% за реклама и да увеличим продажбите с 7%, което е доста добре за бизнеса. Много интересно звучите. Как си представяте RoboBiz след 5